Здравейте, госпожо Васахева, и поздравления за наградата. Какво означава тази награда за вас? Здравейте, тази награда за нас е една валидация за това, че това, което правим, има смисъл. Здравната телевизия основно има един социален принос и за мен това е още едно признание за това, че ние вървим в правилна посока. Как се прави здравна телевизия в България? Здравна телевизия в България няма да кажа, че се прави трудно. Бих искала да кажа, че се прави с много усилия, много отдаденост и с много професионализъм от индустрията. Кое е в основата на стратегията за изграждането й? За изграждането на една устойчива здравна медия преди всичко седи един прекрасен екип от професионалисти, които имат своя принос. И това, че много често аз игра лицето на телевизията, не значи, че зад нея не седят хора, на които ние дължим всичко това. Професионалната експертиза на всеки един от тях има своята малка добавена стойност, която прави голямата картина да е успешна и да кара бизнеса, медиите и институциите да работят в една единна посока, която това е да имаме по-добра здравна грижа в България. Какво да очакваме от тук нататък? Очаквайте много нови лица, очаквайте много нови формати, очаквайте нови събития, които да насочат пациента на правилното място, къде да търсят правилния лекар, къде да намерят най-качествената здравна услуга. И да покажем наистина, че България се очертава като една категорична здравна дестинация с много високо ниво на здравната услуга.